Мой разказ. Анита Христова Трифонова. Секирата. И мъртвите помагат. Диалог на две души от отвъдното. Даяна и Румяна. Добре дошла, мила. Не само по съдба, но и имената ни завършват на Яна. Българка си, но си принцеса на Пафолка в една малка страна на Балканите. И двете бяхме красиви и талантливи в това, което умеем. И двете не бяхме оценени от съпрузите си, от които имаме по 2 деца. Живях на земята малко повече от теб, сред злобни завистливи хора, дори близки и роднини. Нашите почитатели и досега са убедени, че смъртта ни е предизвикана, планирана. Дали пък за това и двете сега тук сме заедно? Заедно ще се утешаваме и скърбим най-вече за децата си, които оставихме от малки без майка. Аз бях и съм известна в целия свят, обичана от хората, радвах се, раздавах се, правих само добро, помагах. Ти също, мила ми Румяна. Няма значение каква кръв тече във вените ни, ние с теб сме еднакво любими на хората и добри. Скърбяха много, когато ни изпращаха от този свят, в който на нас теб не ни провървя. Ние бяхме щастливи и нещастни на земята. И двете търсихме човека, който да ни разбира, да ни обича, да не ни завижда. Уви, така и не го намерихме. Бяхме предадени. Последните ни мъже в живота, без да искат или не, бяха виновни за катастрофите, след които се разделихме с живота на земята. Не можахме да угодим на близките си, дори на тях. Само децата ни, милите ни дечица, ни останаха верни, все още не вярват, че сме мъртви. Мъртви представители на земните хора. И каква стана тя? Оставихме най-любимите си същества, серачета, самички, сред стадо от вълци. Ще ми позволиш да те наричам сестричка. Казват, че на всички езици на земята красотата щяла спаси света, но мене е така. Ние с тебе бяхме и красиви, и добри, и талантливи, раздавахме се безпрекословно. Обичани бяхме от обикновените хора, не близките, не роднините. Кралят сега се пече на адски огън и плаща за греховете си към мен и децата ни. Разбра, че употребен и дори ще умре от тази голяма любов, страст. За сега страда от болест, която е нищо при това, което го очаква в отвъдното. Твоят любим, с който катастрофира. Сега има жена и деца, но не е щастлив. И те първа го очакват беди. Бащата на моите деца за сега е още крал на Англия и ще се разбере дали Бог ще разреши да пренебрегне децата си заради чуждото дете. Съпругата на единия ми син преживя страшна болест и още не се знае какво й предстои. Така искаше онази чуждата жена взела моето място на кралица на Англия след развода ми с краля, който развод е абсолютно незаконен, както и брака му с разведена жена. Тази жена докара само неприятности в кралския двор. Точно тогава почина и голямата кралица майка. Тази жена се справи и с мен. Ние бяхме 3 от самото начало. Тя нямаше срам и доблест, но жаждата за пари и слава я караше да върши престъпления. Отчаяно търсих човека, който да ме разбере, но оставах неразбрана. Ти преживя почти същото и твоята истинска приятелка Диана случайно или не с име като моето не те предаде до последния ти миг. Само буквата И от името й, заменена с А, в моето име говори, че има и друга жена, сестрата на краля Анна. Твърде късно тя се опита да оправи тази каша, доколкото можеше с помощта на светицата Анна. Ние с тебе трябва да направим необходимото поне заради децата си, доколкото тук това не се разрешава. Аз вярвам, че си съгласна с мен. Живяхме малко на земята, която напусна по-млада от мен. По-малка си от мен, но това тук, където сме, няма никакво значение. Дай да те прегърна и трябва да знаеш, че те разбирам, сестро. По-голяма съм от теб с много малко. Бях и по-богата. Живях малко повече от теб на земята. И така нататък. Но смъртта дойде при нас. Непредвидима, нежелана от нас и от тези, които ни обичаха и все още ни обичат. Тук сме в безопасност и ще помогнем на децата си. Мила Даяна,
Разбирам те и изцяло те подкрепям. Това, което преживяхме на земята, сред смъртните е самата смърт. Затова и тя не взе. Не искам да си мисля какво ги очаква тези, които са виновни за разбитите наши семейства и дечицата ни останали без майка. Тези, които предизвикаха и са виновни за нашата смърт. Сега имаме силата и възможност с Божията помощ да помогнем на нашите деца, които още страдат за нас, обичат ни и не желаят да се гаврят с паметта ни. Тоята благотворителна дейност, толкова хора, деца си спасила на земята, няма никога да бъдеш забравена. И аз живях честно, всеотдайно, но дори бащата на децата ми завиждаше. Ще чакам и Божието Слово, разрешение да направим нужното да спасим децата си. Това се знае от земните хора, че мъртвите помагат най-много на тези, които обичат. А ние с тебе и тук няма да спрем да обичаме децата си. Не сме загубили човешкото тук. Прегръщам ти, сестрички. Останахме си такива млади, красиви и можещи за хората на земята. И те няма да ни забравят, както и доброто, което сме направили за тях. Добрите и честни хора. Бедните хора. Нека има и възмездие, макар че това няма да ни бъде утехта. Нека се обърнем към Бог да възцари истината на земята. Да спасим децата си с Негова помощ. Нека двете се прегърнем и да продължим по различния си живот тук, помагайки на земните добри души. Аз, Румяна.